Начало на матча Чехия срещу Италия. Четвъртфинал от Евро 2016. Дукал. Гебресиус нещици. Дукал. Не види сега. Лапата. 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 Гол за Чехия. 1-0 за Чехия. Какъв гол на лапата само. 1-0 за Чехия в 9-та минута. Какво направи Италия? Как ще позволи такава роля в този матч? Губеща. Трябва Италия веднага да обърнат. Италия веднага трябва да обърнат, наистина. Тъй като много лошо се представят в този матч. Не мога да премина центъра. Не мога да разбера защо. Дали сега? Пласил! Браво! Дукал! Спасяване, Дукал! 2-0 за Чехия! 2-0 за Чехия! 2-0 за Чехия! Какъв матч? Какъв матч? Едър центриране, Едър! Сега ще видим италиански натиск, тъй като за сега губят в резултата, а като знаят с каква яростна атака разполагат италианците, сигурно ще изравнат. И сега Гебресиус е. Гранциано Пеле. Гранциано Пеле! Това много гадно да откъна топката из невиделица. Направо откънах топката из невиделица. Дукал. Павалелка. Браво! Едър! Дали сега? Кой ще намали резултата? Едър! 2-0 за Чехия, но намали резултата. Браво на Италия. Италия може ли да разгромят Чехия, да се оплашат Чехия от италианския натиск и италианската атака към Едър и Гранциано Пеле? Едър наистина знае как се прави, знае как да вкарва голове в трудни моменти за Италия. 32-та минута. Резултатът е намален 2-1. Лапата, неориентирана защита. Неориентирана защита на Италия. Лапата, 3-1 за Чехия. Каква част на ориентирана защита? Направо ви казвам. Италианците сигурно ще загубят, но няма да се предадат. Няма да се предадат италианците. Знам как Италия може да разгромят, след като карат първи гол, но това е сериозна преднина за Чехия. Антонио Кандрева! Центриране на Антонио Кандрева! Какво? Ако трябва още да вкарат един гол, Италия за да върнат интригата. Стефано El Shaarawy. Центриране на El Shaarawy! Задна ножица! Какъв гол! 3-2! Какъв гол на Гранциано Пеле! Какъв гол! Какъв гол с задна ножица!
Три на това! Какъв гол за задна ножица на Пеле! Вижте, браво на Стефан Ел Шарауи! Той има изцяла заслуга за този гол. Какво центриране! Каква задна ножица само на Гранчано Пеле! И това е гол! 45-та минута Пеле отбелязва за гол. Марко Варати. Нали сега? Ще може да по времето, не защо спря атаката на Италия. Много гадно стана, че спряха атаката на Италия. Чехия, Италия 3 на 2. Ще се върнем с още драматични минути на Стад де Франс, май на този стадион, не знам. Наистина изцяло доминиране на Чехия. Италия е с неориентирана защита. Вратаря Буфон не е във форма нещо. Камерила хвана. Едър. Центриран. Удар с глава. Греда на Италия. Сигурно вече Италия може да отбележат гол, тъй като не знам как могат италианците с тази яростна атака как да не отбележат гол. Паса за Едър! Центриране! Чех спасява. Чех лови. Крещ. Колар. Браво на Антонио Кандрева. План за Гранчано Пеле. Дали ще има евентуален полуфинал за Италия? Центриране! Удар с глава! Поставяне на Чех. Да видим сега. Браво! Пароло! Прекрасен пас за Едър, но не проработи. Дукал! Браво на Пароло! Може да има продължение. Прекрасен пас за Гранчано Пеле! Пеле! Браво! Нали сега? Кандрева! Центриране на Кандрева! Браво на Пароло! Отново спира чешка атака. 70-та минута. Центриране! Шарауи! 3 на 3! 3 на 3! Резултатът е изравнен! Ел Шарауи! 20 спаси Чех. 2-3 спаси Чех, но третия не можа. Мислехме, че Италия няма да продължи напред, но Италия не се отказа и изравни резултата. 3 на 3. Какъв матч? Значи да си припомним Германия, Италия 3 на 3. Какъв удар с глава спасен от Чех. Направо наистина прекрасен гол отбеляза Ел Шарауи и донесе почти яростни атаки на Италия да натискат за победата. Дари да влиза, Скалак излиза. Скалак влиза. Резултатът е изравнен. Тук моят бърчет си игра на телефона. Ако чувате нещо това от него, от бърчет ми си игра на телефона. Да видим сега. Сучи! Браво на Пароло! Но Пароло тази вечер спира много чешки атаки. Да видим сега. Прекрасен пас. Киелин трябва да чисти. Не чисти. Киелини. Едър. Чакай малко по-полека, бе. Защо не проработват италианските атаки?
Прекрасен пас! Браво на Джорджо Киелини, изчиства в тъч. Ще има ли продължение на този матч? Тъй като 3-3 много яростно се развива този матч. Много яростен е този матч с яростни атаки на Италия. Гарира. Центриране! Ура! Буфон лови, браво, Буфон, паникьосък се. Може това да е гол, но не. И сега Матео Дармян. Гармян все едно. Гармян сигурно, затова се казва Дармян, защото е Гармян. И сега много почна да се че нещо и това не ми харесва. О, браво на Антонио Кандрео, какъв трик само направи с братапката, много яко. И сега по 85-та минута, вече 86-та центриране! И пак Антонио Кандрео! Центриране! Ел Шарауи! Удар от вратата за Чехия. Петър Чех ще отпре топката към центъра. Да и сега. Лапата. Браво. Прекрасен пас. Едер. Идат минута на Гранчано Пеле. Ще има ли по бара на Италия? След тази атака ще спрат и ще има продължение на този матч. Ще се върнем за продълженията на този матч. Чехия и Италия 3-3. Ще се върнем за продълженията на този драматичен, експлодиращ матч. И се на много добър матч направиха Чехия, но Италия не се отказаха, тъй като Чехия водеха 3-1 до едно време. Италия не се отказаха и изравниха резултата чрез Ел Шарауи. Наистина, леко Италия се запъна в някои моменти. Глуха защита изпарат италианците, но това не е проблем. Това не е проблем за Антонио Конте. Той иска победата и да отиде на полуфинал. И сега Гранчано Пеле. Мислехме, че Италия ще победи в добавените минути. Мислехме, че Италия ще победи в редовното време, а не в продълженията. Не знам какво да кажем. Ел Шарауи, Пароло. Италия няма къде да бързат даже. Пароло! Гол! 3-4! Италия обръща резултата 3-4 за Италия. Много красив гол на Пароло. Много красив гол на Пароло. Смисъл много ще налекна за запуска, но това ще е един много драматичен матч. Наистина, Гранчано Пеле доведе до 3-1, а не до 3-2, с прекрасен гол от задна ножица. И Ел Шарауи изравни ръцата и сега Пароло обръща на Италия полза. Сега няма да позволят на Чехия да пипнат вратата на Джанлуиджи Буфон. 38 годишен вратар. Наистина, фаул тука и ще има възможност на Чехия да центрира на Италия полето. Ще може ли да се получи този матч между Барселона и Севилия? 4-4, накрая 5-4 за Барса и триумф със суперкупата. Нечисто на тази топка. Но наистина много драматичен матч. Много драматичен матч се получава между Сквадра Адзура и Чехия. Добре, сега. Браво! Добре, сега. Може някой да изчисти на Италия полето? Не. Не сега центриране. Киелини не се разбраха. Паса за Едер, 3-5 или пък ще спрат обещаваща атака на Италия. Дали сега много се бават. Едер.
Италянците с тези центрирания няма да и проработи играта. И пак задна ножица! Но пропуск. Чехия и Италия 3-4 за Италия. Много хубав матч се получава, много драматичен матч. Не мога да си го смисля, едно да дадете лайкове за такъв драматичен матч. 3-4 за Италия. Италия ще пускат в... След това съчение ще ми дадете дислайк. Това не съче много, ама... След това продължение много ми ядосаха италианците, тъй като няма пеналти, защото Италия ще загубят. Много се слаби италианците на Дуспи. Грациано Пеле, спасяне, Чех. Още интригата остава. Интригата е голяма. Много разлика. Матео Дармян. Браво! Но да видим сега. За Чехия. Скалак ще центрира в дневното поле на Италия. Лимберски ще центрира, не, това късо изпълнения. И сега, това е контратака за Италия. Да се спира атаката на Италия. Антонио Конте наистина много беше да съм на съдята, че спря обещаваща атака. Удар! Гол! 3-5 за Италия. Вече после всичко свърши и Италия ще отидат на полуфинал. Браво Италия! Наистина много добре и достойно се представиха в този матч. Също и за Чехия. Тъй като те водеха с 2-0 на Италия. Италия направи 2 на линия, после направиха 3 на линия. Италия тогава изравни. И сега обърна 1-4 чрез Парол. И сега Антонио Кандрева 3-5. 3-5 за Италия. Това може ли да е много хубав разгром на Италия. Антонио Кандрева след прекрасен шут. След 17-та минута 3-5 за Италия. Не знам какво да кажа. Много ми хареса матча и искам още един път да го играя. Но ако загуба и отпадна и съм продължил този матч и ако не запаза полуфинала, мамка му ще се гръмна. Да кажа нещо за Чехия. Така че още 3 минути остава, 3-5 за Италия. Много гола в този матч, много гола в полза на Италия, 5 гола. С 2 по-малко са за Чехия. Защо така много се ама... Не ще да го прекъсвам отново. Не ще да го прекъсвам, защото за 6-7 път ще го прекъсна този матч. Но това ще е много гадно, вижте как сече, много гадно сече. Ето почти една минута още има до края на матча. И Италия ще отиде май на полуфинал, както се вижда. Италия ще отидат на полуфинал. 2 гола разлика. Дано сега Италия вкарат, за да е по-изразителен успех, а не с 2 гола разлика. Трена на Пеле, ще се измъкне ли едър?
Не, сега може това е гол. Моли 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 това е гол. Не. Няма да го. Още малко. Сквадра Аzzurra отиват на полуфинал, след като отстраниха Чехия с 3-5. Удрителен стах. Не, че Чехия не се представиха достойно. Не, че Италия не разгроми Чехия. Не, че Италия не надигра Чехия. Но това е. Почти вече. Една минута. Край на матча. Италия отиват на полуфинал. След успех на Чехия. След успех на Чехия с 3-5. Браво на Италия, браво! Италия бяха по-класен отбор, не се предадоха. Но Чехия много рано се предаде. Италия вече се окупиха. И Италия отива на полуфинал. Край на матча ще се видим на семифинала днеска вечерта. Довиждане!